Така, следващия модел, който ще ви покажа, е една блуза. Ето. Първо ще започна с материята, защото наистина е много хубава. Но е сатинирана, така малко дали ще може да видите как има много фин, много лек лъскав ефект, но усещането е като на коприна. Ето сега, така нарочно ви го показвам, за да видите как ще пада. Наистина материята ще гали кожата, много е приятна. Сега за модела. Ефекта в този модел е деколтето, което е оформено в шал яка, т.е. има отвор леко долу и от тук вече преминава в шал яка, като всеки може да си го оформи по начина, по който предпочита. Така, свободен силует е, ето, казвам ви в задната си част какво представлява. Свободен силует има само две сливки, ето тук, които са за комфорт. Дълъг ръкав с маншет с копче. Ето. Критични точки няма. Изключително свободна риза. Ето, в размери от 32 до 58, както винаги ги предлагаме в ефрея. Пак обръщам внимание на материята, наистина се заслужава. Така, това за тази блуза.